Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Алтернативен поглед на Поглед ТВ, а гост днес в нашето студио е професор Иво Христов, депутат от парламентарната група на БСП за България. Здравейте, господин Христов! Благодаря ви, че приехте нашата покана. За вас винаги. Благодаря ви много. Нека да започнем с една тема българска, въпреки че тя е така с международен аспект, която от десетина дни раздира българското общество, а по нея и международният натиск много се засилва. Става въпрос за така наречената Истанбулска конвенция, конвенция, с която според нейните противници се опитва да въведе една странна и чужда идеология в България. Според нейните защитници била текст, който защитава правата на жените и тяхното, така, мерки за тяхното спасяване от насилие. Какво е вашето мнение? Всъщност, какво се опитва да прокара този международен документ у нас? Ще цитирам един безспорен интелектуален авторитет, какъвто е доктор Николай Михайлов. Истанбулската конвенция е куфар с двойно дъно. Отгоре има, разбира се, благовидната форма за защита, както ви казахте, на жените и срещу домашното насилие, не само жените, между другото и мъжете. Безспорно е една тежка тема. От друга страна, под нея всъщност се прокарва, искам да кажа, не като отделни текстове, а буквално в цялото тяло на този документ, се прокарва именно тази втора философия, за която вие говорихте, за това, вече дори в България всеки вече за да говори за това, така наречената джендърна философия, т.е. прокарването на идеята за социално избрание, пола като социално избрана роля. Това е огромна тема, зад която се крие. Ако това нещо наистина бъде прокарано в България, България подножда на огромен натиск. Това е един валяк, който тръгна в западна посока и се движи във всички периферии. Ще го кажа директно, колкото звучи страшно, портите надо да се отварят. С приемането на джендър идеологията, така ли? Да. Това, на пръв поглед, тя е много, звучи много така секси, да, много либерално. Много човеколюбиво, да, бъди какъвто всъщност, си искаш. Да, но всъщност, цялата тази философия на постмодернизма, на свободното игрово отношение към света, всичко това има една много важна, изключително важна, скрита, но реална задача, а тя е декомпозирането на всички социални структури за полезната манипулация на света. Направи ми впечатление, че при прословутата реч на Бойко Борисов в Европейския парламент стана жена от партията на европейските социалисти, която да го атакува челно и то именно за Истанбулската конвенция, всъщност не я атакува, а да го накара и да му каже, трябва да я приемете. Разбира се, той веднага обеща в своя типичен стил. Но с вас предварителни разговор си казахме няколко думи по тази тема и затова ми е интересно да продължим този разговор. Как така левицата се оказа в този грешен коловоз на историята да избере да защитава правото на мъжете да носят рокли, а не правото на хората да получават достойни доходи? Ами зависи за коя левица го говорим. Говорим за европейската левица в този социал-демократически вид. Ами тя много отдавна е тръгнала в свят без рокли и е идеологически гола. Това се е случило много отдавна и трябва, рано или късно, аз имах възможност да кажа, идва време разделно. Ние трябва да си изясним по този въпрос. Аз вече се уморих да говоря, че социализма в България не е социализма във Франция и обратно. Метафорично, не визирам нещастна Франция. Само, но трябва ясно да бъде казано, че едно движение, една идеология, която започва действително с освобождаването, безспорно звучащо добре, феминистските движения са социалистически по своя характер. Абсолютно, всички, да, трябва да го знаят много добре. За освобождаването на жената от домашното и робство и от експлоатацията и от съответните социални роли и така нататък. Много финно беше подпъхната след това под тази на пръв поглед много добре звучаща и абсолютно необходима, разбира се, борба. По-скоро не просто освобождаването на слабия пол, в случая жените и неговото изравняване с мъжете, а нещо много по-страшно. Премахването въобще на това, което е дадено от природата, като биологични дадености. И това е всъщност, на пръв поглед звучи много игрово така. Това е още в франкфуртската школа 60-те години. Yeah. Маркузе, Адорно и така нататък. Това се плавно се прехвърли в 80-те години. Цялата тази философия постмодернистка на Дерида, на други автори, която на пръв поглед звучи много хубаво. Бъдете свободни, разкъсате всички ограничения, разрушете миналото. Има нещо много сериозно. В постмодернизма има един заряд, който казва: всички големи идейни проекти, всички големи идеологии, всички големи картини на света са тоталитарни по своя характер и трябва да ги взривим. Фрагментаризирай света. И нищо не остава след това. Да, и нищо не остава, но всъщност остава нещо много важно, за което всъщност много малко се говори. Кой плаща цялото това удоволствие? Кой? То е ясно кой. Давам ви само два примера. Първият. Съгласно последните обективни данни на индекса Джини за съотношението на социалната експлоатация и социалното неравенство, ние живеем в, може би,
се връщаме към съотношение на социални равенства в Съединените щати, в Европа, в Русия, за България не искам даже да говоря, ние сме редовно на първо място в Европа, в условия на най-тежка социална неравенство. Грубо казано, едно малцинство е приватизирало огромните, си е увеличаващи се социални и икономически ресурси на света за собствена експлоатация. За да не се задава този въпрос, за да не заостряме нашето внимание върху този въпрос, това, което Джозеф Штиглиц наричаше цената на неравенството, и се занимаваме с третия пол. Разглобявай всякаква идентичност, разглобявай всякакви форми. Държавата, не знаете, Ернст Гелнер, кой беше казал, нациите са въобразени общности. Да, само, да. Че да, тоест, това са едни фантасмагории, това е нещо старяло, това е вектория, това не е секси. Искам да разбера обаче, защо тая история, примерно с нацията като въобразената общност, не е приложена в Съединените щати. Защото там ще има съпротива, най-вероятно. Напротив, там ще бъде подведени под всякакъв вид отговорност. Че Америка е въобразена общност. Много повече бих казал, че тя е действително въобразена общност от гледна точка на старите европейски национални критерии и стари истории. Това се прави с една много важна цел. Под приказки за свободно движение на хора, стоки и капитали, глобализация, всъщност се прикрива една проста истина. Това е игра само в една врата. Нашата. Нашата. Да. Ми, тази тема те първа сигурно ще излиза още, тъй като... Тя ще става все по-жестока и затова си позволих да кажа това, че всъщност вратите надо да се отварят. Има един много хубав израз. Мисля, че предлъжеше на Гьоте. Най-предвезното казва в ситуацията, че дявола винаги се явява и твърди, че всъщност дявол няма. Да. Той ще защитава именно тази теза. Да. Ами, както ви казах, те първо ще трябва да се говори по темата, тъй като предстои парламентарния дебат по нея. Виждаме, че натиска от Европа е жесток. Само, той не е политически. Защото в България, за съжаление, политика няма. Идеологиите не струват пет пари. В едно дълбоко не идеологическо и, бих казал, средното цивилизационно общество, което е българското, бих казал, на емоционално ниво, на интелектуално ниво. Той е цивилизационен. И това е червената линия, която ще видим кой ще премине и кой ще остане зад нея. Има линии, има позиции, които никой не трябва да се крие, трябва да ясно да каже с кого е. Да, и това е точно такъв въпрос. Да, точно такъв въпрос. Ще поговорим пак ще говорим по тази тема, но сега използвам присъствието в това студио да поговорим и за малко външно-политически проблеми, по-ярки. Знаете ли, от както започнаха процесите в Иран, аз се опитвам да намеря обективна информация за това какво се случва там и открих. Нашите пишма на анализатори прочели по две заглавия, написаха това, че отново порив за свобода, режима за страшение и така нататък. Но четах ваша статия по темата, в която вие сте се опитали да проследите хронологията и въобще първопричините на процеса. Нека да кажем няколко думи. Какво точно се случва в Иран? Застрашен ли е режима, както го определят част от медиите? Разбира се, от римско време е известно, че ако искате да разберете една сложна ситуация, задайте простички, но демаскираш въпрос, кому е изгодно. Да. Кой е Боно? За да може да разберем какво се случва в Иран, трябва да разберем какво се случва в 2017 година. 2017 година е една от най-големите, бих казал, един от най-големите геополитически успехи на Иран в цялата му история. Повече от 3000 години. Аз си позволих да кажа, Иран затвори шиитската дъга от Херат до, образно казвам, до Латакия на Средиземно море. За първи път персийски войски са на Средиземно море. Повтарям, за последен път това се случило при 1400 години, по времето на Шах Хосров II, в битките му с Източната Римска империя на император Ираклий по това време. Това означава, че една огромна шиитска дъга се оформя между Херат и, разбира се, Средиземноморското крайбрежие. Иран всъщност постави в клещи своя основен сунитски, бих казал, опонент Саудитска Арабия, с вкарването, разбира се, оформянето на шиитската дъга в северно направление и разгарянето на огнището в Йемен. По този начин Саудитска Арабия се оказа между два огъня. Разбира се, сирийския казус трябва ясно да кажем, че е продукт на решаващото, разбира се, участие в война на Русия, по нейни си съображения, не сме ги коментирали в вашето студио, но трябва ясно да бъде казано, че наземните операции бяха изнесени от живата сила на иранския експедиционен корпус, Хизбула и, разбира се, руския спецназ. Това е публична тайна. Това постави под въпрос не само просто Саудитска Арабия и статуквото в Близкия изток. Турция беше отделена от сунитското ядро, но за първи път Израел в цялата си нова история е поставил пред сериозен, екзистенциален, бих казал, враг. В буквалния смисъл на тая дума. Да, аз съм тук съгласен с един руски анализатор от, ако не се лъжа, чеченски происход, Шамил Султанов, който каза, че Иран е екзистенциален враг на Израел.
тук не става въпрос за вътрешно братовческото съперничество между Израел, между евреите и арабите, все пак семитски народи, а става въпрос за нещо съвършено различно. За първи път Израел граничи с сила, която е ядрена по своя характер. Това го знае всяко дете. Второ, за първи път Израел граничи с сила, която може да си позволи война на изтощение. Има дълбок ресурс за това. И на трето място, за първи път Иран излезе от цялата ситуация след ядрената сделка с Запада, не само като ядрена сила с разрешено експлоатация на ядрени ресурси, но и с възможности да търгува с външния свят, т.е. да възстанови свой икономически ресурс преди санкциите. Това от своя страна обаче повтаря втория въпрос. Защо Иран е толкова важен? Наполеон е казал, че географията е проклятие. Погледнете просто картата. Това си позволих да напиша в тази статия. Погледнете просто картата. Като погледнете картата, ще ви стане ясно, че Иран е ключът за изток. И на пръв поглед страни, които нямат на пръв поглед само никакво отношение към Иран и статут там, кой режим управлява и така нататък, всъщност се оказва, че са пряко свързани. Ако вие през Иран минават всички комуникации между изтока и запада, между Европа и Индия, между Европа и Китай, между Централна Азия и Близкия изток, между Русия и Индийския океан. Който контролира Иран, той може да прекъсне или напротив да възстанови тези комуникации. Да. Второ, много важно нещо. Това означава, че Великият купринен път, пътя на купринната като нов икономически проект за алтернативен проект на Китай, като глобална сила в 21 век срещу американския тип глобализация, може да бъде взривен, ако бъде изваден иранското домино от целият този пъзъл. Това означава, че най-важният, най-късият път между Урумчи и Константинопол ще бъде прекъснат, ако ирански режим бъде сменен с проамерикански, директно го кажем, прозападен. На второ място, това означава, Иран е един от основните, да не кажа най-основният доставчик на петрол за китайската икономика, която става се по-енергоемка. Ако вие изкарате Иран от този пъзъл, това означава удар индиректен върху Китай. Трето, ако вие овладеете Иран по една или друга причина, с каквито там искате технологии, а тъй като директен военен сблъсък с Иран, това не е военен сблъсък с Сирия или с Ливия, това е една 80 милиона държава с дълга имперска история, това ще означава, че вие всъщност обкръжавате от една страна Китай, от западната страна, така начин китайски Туркестан, и му създавате хиляди грижи, а от друга страна, това е огромен удар срещу Русия. Тоест... Всъщност, иранската ключалка държи ключа за руската отбрана в южния периметр. Всеки, който е запознат с географията, знае две неща. Русия, някой много често задава въпроса, какво прави Русия в Сирия? Да. Много, постоянно да, се поставя. Да, какво прави Русия в Сирия? Какво прави и защо толкова важно, примерно, мястото на Иран в цялата тази история? Много е просто. При ядрена война това означава гарантирано унищожение на двете страни, двете суперсили ядрени. Американската страна не случайно от повече от 10-15 години развива системата, така концепция за бързия глобален неядрен удар с тактически ракети, с крилата ракети. Да. Един залп от 7-8 хиляди ракети ще постави на колене една ядрена страна и тя не може да отговори с ядрен удар, каквато е Русия. Има една малка подробност, чисто техническа. За да може да придвижите въпросните армади към границите на Русия, на уязвимо за Русия разстояние, значи в момента тактическите ракети с ядрен взрив, с ядрена бойна глава, преминават някъде между 2000-2500-2800 км. Тоест, грубо казвам, ви физически тя ги придвижите към руските граници, за да могат да ударят централния руски промишлен район, който е центъра, сърцето на тази страна. Поради тази причина се оказва, че когато руснаците взеха Крим, след преврата в Киев, се оказа, че Черно море всъщност не е място, където това може да бъде осъществено. Тук отваряме една скоба. Съгласно договора за ограничаване на ракетите с малък и среден обсек на радиус на действие, такива ракети не могат да бъдат поставени на земни полигони, на земни носители. Те могат да бъдат поставени само на морски носители или на въздушни носители. Ако вие дигнете въпрос и се опитате да направите глобален удар с самолети, това веднага ще бъде засечено от руското ПВО и те ще бъдат свалени. Следовател, единствено корабният вариант, военноморският вариант е този, който може да бъде предвижен. Следователно, вие трябва да изнесете всичките тези средства на съответното разстояние в съответните морета. Балтийско море, Черно море или Източното Средиземно море. Руският блицкриг в 2014 година в Сирия всъщност елиминира най-важният опасен участък за руската отбрана на цяла Южна Русия, ако щете Кавказ, чак до Урал. Това е Източното Средиземно море, където 6-ти американски флот при подходящ момент по формата на учение може да изстреля въпросните ракети. Тоест, там гарантира своята сигурност. Да. Ако разбиете иранската ключалка, това означава, че вашия опонент излиза на Каспийско море, което е
вътрешно море в момента, а от това означава, като погледнете географията, че цялото руско пространство, Урал, Кавказ, Казахстан и централни руски райони по Волжието ще бъде подложен на такъв удар. Това е много важна територия. Но, за да ви разбирам, че тези протести са инспирирани отвън. И от тук, сега третия е много важен. Когато ги трябва да имаме глобалния поглед, както се казваше, когато сте вътре в тенджерата, вие не може да разберете, че сте в тенджерата и ви сверяват. От там какво се случва? За разлика от много други автори, които са или за, или против, т.е. казват, че това са или инспирирани отвън от лошите американски протести, или пък обратното, че става въпрос едва ли не за борба на смелия ирански народ срещу, да, срещу, демокрации... срещу гадните моли, както нали, беше на госпожа Хели в ООН, нали, целият словоред. Всъщност истината е доста по-сложна. Има обективни причини за бунтовете в Иран. Те се изразяват от следното. Ние този филм сме го гледали вече в България преди 30 години. След като падна ембаргото, тъй като паднаха ограниченията за иранския внос и за иранския износ, в страната отново потекоха пари, петродолари. Тези пари, разбира се, в една значителна степен бяха от една страна насочени към висшето шиитско духовенство, което играе ролята на Централния комитет на партията. Да, да. От друга страна, бяха редуцирани значителен брой социални програми вътре в страната, тъй като Иран, именно на базата на ислямски социализъм, буквално казано, развива много широка система за подпомагане на бедните и средните слоеве на населението. Трето, бяха ударени дребни и средния бизнес в страната, който беше взел кредити и трябваше да ги връща по някакъв начин, а рязко се дигнаха цените на основни стоки. Това създаде амалгамата, предпоставката, съчетано с структура на безработица на младежко население до 25 години, което създаде обективните предпоставки за вълнението в Иран. И забележете, в Машхад, това е провинция Лористан, това е североизточната част на Иран, протестите бяха автентични и те бяха оглавени от местното шиитско духовенство. Протестите бяха подкрепени от бившия президент Ахмадинеджад, който е изключително популярна фигура в Иран. Всички знаят за това. Знаете с какво се занимаваш той, след като беше президент на Иран? Овчар ли беше нещо? Пасеш овце. Спомня се, чел съм нещо подобно. Да. И вече вторично, като всяка една класика, тези обективно съществуващи настроения протестни бяха прихванати от външния фактор. На втория ден излязаха лозунги какво правим в Сирия, защо не гледам Иран, смърт на Русия, смърт на шиитските моли, искаме си шаха, пръстонаследника. Да. Много интересно се получи и обикновено от деца, които когато избухнала ислямската революция в 79-та година, те са били само еротичен поглед в очите на родителите си. Да. Едва ли си спомнят времето на шаха, точно. Но забележете, защо шаха и след това вече започна абсолютно вече дирижирано. Забележете къде бяха най-големите напрежения. В провинция Лористан, т.е. в етническите области на Иран, в провинция Лористан, в ирански Азербайджан, в ирански Кюрдистан, Урмия, В провинция Хузестан, това е голямата арабска провинция долу в душата Араб, и разбира се в Балуджистан. Тоест, разчиташе се режима да бъде разклатен, но не за два концентрични удара. Социален и етнически. Можем ли да кажем, че тази криза премина? За сега да. Първо имаше генерална репетиция 2009 година, след загубата на изборите от Ахмадинеджад. Но тогава аз четох един доклад на Брукингс институт, който каза, че специалистите по интернет революциите очевидно не учат някои важни неща. Психиката, менталитета. Да, както и пишман специалисти в България, те още не са разбрали, че персите и арабите са точно толкова различни, колкото да речем и негрите от белите хора. Второто, това означаваше, че в иранския етнически национален код е заложена историята от една имперска страна. Има две империи в Близки изток. Едната е турската, другата, разбира се, е иранската. И те винаги са сблъсквали челно в историята последните 500 години. Третото много важно нещо, което трябва да бъде казано. Въпреки че се разчиташе на огромно етническо напрежение, например, особено сред иранските азербайджанци, не знам ли знаете, но се твърди, че те са по различни оценки между 15-20 до 25 милиона. Да. Разчиташе се, че азербайджанците ще изиграят ролята на капсул-детонатор, който ще взриви Иран. Има една малка подробност. Рахбара, т.е. великият ела, главата на Иран, в момента е етнически азербайджанец. Т.е. там шиитската афилиация, плюс гордостта, че си част от тази страна, много по-силно от това, че ти си примерно тюркоязичен етнос в Иран.
Те са доста, това са доста посложени неща, които някои си мислят. И третото, опитите да бъде, така да се каже, да бъде задвижен кюрдския фактор в Иран, се оказаха абсолютно неподготвени. Между другото, в България, ние сме имали с вас да можем да заговорим, много често има дълбоко неразбиране въобще за кюрдския фактор в Близкия изток. Да. Предполагам, че по инерция, добронамерено времето на социализма, което ние бяхме подпомагаща страна, за да ударим нашия враг Турция, нали, по линия на НАТО, но иранците направиха една блестяща операция в края на миналата година. Твърди се, че това се дължи изцяло на генерал Касем Сулеймани, страховития командир на сирийските специални операции, който между другото направи много и в Сирия, който всъщност е организирал целият битки, при който шиитските части на Багдад, командвани, фактически ръководени от ирански функционери, превзеха Киркук. Без един изстрел. Буквално цялата тази страховита история за невероятната пешмерга, която ще тяло едва не да разгроми там. Оказа доста голям мит. Да, оказа доста голям мит, разбира се. От римско време е известно, че една крепост да не преземява, може да я преземете с два товара магарета със съответното злато. Казва, че е играло едното и другото и трето, но фактът е, че кюрдската автономия в Ирак трябваше да играе ролята на Австрия срещу Иран. Предполагам във връзка и с тези протести. Благодаря ви много. Ще продължим във втората част.